Здравейте! Днес ще говорим за университетите като модел за успех. За 95-та годишнина на Икономическия университет във Варна, за образованието като ключ към успешно общество, за ролята на изкуството, за ролята на медиите в един общ проект за по-добро бъдеще на младите в България. В студиото на медиите ОНЕР са Райна Йотова, журналист, водещ на предаването за култура по Дарик радио Часът на синята мъгла и професор доктор Пламен Илиев, ректор на Икономическия университет Варна. По-късно ще продължим от предишното издание на медиите ОНЕР темата за наградите PR приз. Този път с друг поглед. Очаква ви разговор с Боряна Кирилова, менеджер комуникации в Български дарителски форум, и Ергана Иванова, съосновател на рекламна агенция The Smarts. Те са част от журито на тази годишното издание на конкурса и ще разкажат повече за възможностите за кандидатстване. Аз съм Дони Каризова, започваме! Икономически университет Варна е първото българско висше търговско училище, създадено по инициатива на Варненската търговско-индустриална камера. Тържественото откриване е било в началото на месец октомври през 1921 година с водосвет от варненския митрополит Симеон в присъствието на цар Борис. Миналата година през ноември се навършиха 100 години от построяването на сградата на университета, а тази година освен това ще се честват и 95 години от основаването му. В студиото на медиите ОНР за тази годишнина и за още много други теми ще говорим сега с Райна Йотова, журналист в Дарик радио, автор и водещ на предаването за култура Часът на синята мъгла, и с професор доктор Пламен Илиев, ректор на Икономическия университет във Варна. Добре дошли! Здравей! Повод да ви поканя е, че наскоро си говорихме с колегите от телевизията за образование, за темите, свързани с финансовото образование, за това как по телевизиите виждаме едни и същи лица, как непрекъснато коментираме за това, че нашите студенти са в чужбина, че расте едно поколение, което е индиферентно към това, което се случва в страната ни. А в същото време, това, което вие правите във Варненския икономически университет, опровергава тези наши твърдения. И наскоро ви чух да коментирате по една друга медия, че се планира един проект Терминал 3. Ще разкажете ли нещо повече за него? Може би Райна да даде тон. След толкова тежка зима като метафора и толкова много скандали и лоши новини в образованието и в културата, аз водя една така, и сигурно не само аз, всички нормални хора, една вътрешна борба да остана на светло и да остана на страната на светлината. И в светлата седмица да кажа, че едно от най-хубавите неща, които ми са случили през последните месеци, е посещението на Варненски икономически университет. Аз, човека, който съм далече от чисто икономическите материи, сюжети и проблематика като цяло, озонирах цялата си сетивна система там, защото видях един прекрасен затворен цикъл, за който професор Илиев ще разкаже. Затворен цикъл в смисъл живия истински живот, усещан в една почти вече 100 годишна обител. И мога да говоря с часове, но предпочитам професор Илиев да разкаже повече неща, защото има и новини, има и събития. Но най-важното е, че в този университет те посреща. Има в момента много добри български университети с много реновирани бази, също присъства по някакъв начин галерията, библиотеката, но такова нещо, каквото видях във Варна, мисля, че почти никъде го няма, и се надявам другите университети да не ми се сърдят за това, което... Аз не правя такава някаква публична, нали, реклама, не. Преживях прекрасни неща, озонирах сетивната си система и като човек с работеща такава система, само да кажа, като влизаш в една телевизия или в едно студио или в една къща и в един университет, едно от твоите сетива, просто във Варненски университет мирише, освен на академизъм, на един прекрасен дух на запазване на универсума. С много светлина, мирише на хубаво.
Само Райна Йотова може да се изрази така за един университет. Аз съм абсолютно убедена. След тези прекрасни думи да продължим нататък с конкретните събития, които вие планирате, и да се върнем към терминал 3, защото ми е много интересно като благодаря, термин. Райна. Благодаря и на вас, че имаме възможност в една такава авторитетна телевизия да представим някои наши инициативи, някои дела, които извършихме последните години. Наистина, изключително и приятно човек да работи и да присъства в едно такова пространство академично, каквото представлява Икономическия университет Варна. Това е висше училище, наистина първото висше търговско училище, но и училище, което и днес е едно водещо в България, в Европа. И когато кажем Икономически университет, може би неинформираният човек си казва, да, тук има бизнес, тук има икономика, финанси, но се оказва, че връзката с духовното е много силна. И ако ви върна назад във времето, примерно първата половина на миналия век, всички обществени сгради в България, тази връзка чрез определени произведения на изкуството, дали витражи, картини, стенописи и така нататък, просто пространството не е толкова материално. То е в много голяма степен свързано с онова духовно начало, което всички ние търсим. И Икономическия университет Варна днес има няколко така отличителни черти, за които наистина можем да кажем, че той прави много успешно тази връзка. Като за начало се помещавате в една от най-красивите сгради на Варна, да не кажа, че една от най-красивите в страната. Това е тема, по която можем да коментираме много. Страшно интересна история, но аз мога да кажа само няколко неща. Уникално е нейното създаване. Невероятна е инициативата на варненските индустриалци и търговци, на духовенството, на местната власт, на държавата, на всички. Всички са били съпричастни това да се случи, тъй като в България не е имало такова училище до този момент, с изключение на Софийския университет, с друг профил. Предоставяне безвъзмездно на земя от страна на общината, предоставяне на финансови ресурси от бизнеса, от държавата. Представете си днес всички тези неща, може би много по-трудно ще се случат, казвам го със съжаление. Това висше училище само за няколко години, то копира модела на Берлинското висше икономическо училище и се утвърждава само за 10-15 години. Невероятно е. Това е сграда, която има две имена, много така авторитетни. Това е скулптора Кирил Шиваров. Ще ви кажа само, че той е автор на скулптурната композиция и ние се гордеем с това. А също е автор и на лъвовите фигури пред съдебната палата в София. Автор е на бронзовите фигури на братята Евлогий и Христо Георгиеви пред Софийския университет. Това е изключително ценно като дело, което е извършено. И другото име е Никола Лазаров, френски възпитаник по архитектура, който е основният проектант на тази изключително впечатляваща сграда в стил френски ренесанс, така с елементи на западноевропейски барок. Трябва да си видим на място. Хората обаче тогава са осъзнавали, че университета не е само храм на знанието. То трябва да бъде наистина нещо за сетивата, което да те повдига на друго ниво, за да си и ти на ниво, изучавайки предметите. И т.е. тази синергия между изкуството и науката много ясно се вижда още от създаването на сградата. И културата. Защото ако се върнем на въпроса за сградата, нейният основен камък е положен тогава от министър-председателя на Република на Царство България. Тези инициативи, които ние имаме в областта на духовното пространство, просто показват, че има и друг камък, който ние искаме така да положим сериозно и да развиваме. Това е наистина този дух, който търсим там.
и да въздействаме върху ценностната система, която в значителна степен днес е разградена. И при младите хора, и при по-възрастните хора. Това е много важно за нас. Има един красив парадокс, нали? Той е малко оксиморон, но може би парадоксите носят някаква красота, че в този университет, като казах, че мирише хубаво, за мен трябва да мирише на изкуство. За да видях, ако остане време, ще разкажа с повече подробности, но под затворения цикъл аз имам предвид не само спорта и уникалната библиотека с дигитализираща от последно ниво информационни технологии и всичко останало, от което се нуждае един съвременен университет, но попаднах там миналата година на едно от изданията на Международния фестивал Славянска прегръдка и усетих изключително духовни и културни неща, които не само като материя и като дух, които не очаквах точно пък в икономически университет да ги усетя и да ги видя. Една разкошна концертна зала, която събира университетски театър, възможности за кино, за концерти от всякаква като жанър, музика, най-различни формати от икономически до културни. И затова казах такъв затворен цикъл, за който може би ще поговорим. Но за мен едно от най-важните приоритетни и проблемни зони, за които днес медиите трябва да работят и вашата телевизия е една от малкото, която го прави, казвам го не комплиментарно, е връзка, икономика, образование, култура. Ежедневно икономистите трябва да работят с стратегиите на българското образование, на културните политики и практики, за да започнат най-после да се сбъдват някакви неща. Без икономическа основа няма да се случат. Напомня ми това, което казваш на едно мое интервю с Георги Господинов. Той тогава каза, че ако финансистите бяха чели повече книги, които имаха повече достъп до изкуството и досег с него, може би сега светът щеше да изглежда малко само по-различно. Само, че аз няма да кажа като Георги Господинов, а ще кажа от страна на нашата гилдия. Хората на образованието и на културата имат нужда от икономическо образование и просвещение, защото дълги години са разделяли материята от духа, те не могат да бъдат разделени. И култура и образование без пари и без икономика не могат да се случват. Абсолютно си права за това, което казваш. Спираме тук за секунди нашия разговор.